أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. За Хазрат Абу Бакр Сидик разияллаху анху, за неговото време срещу бунтовниците разказах войните. Седма война, която беше срещу бунтовниците, тази война беше аз Халид бин Саид бин Ас срещу измамниците и бунтовниците беше тази война. Абу Бакр разияллаху анху за Халид бин Саид бин Ас прави едно знаме и към Сирия границата мястото Ханкатен изпрати Халид бин Саид бин Ас, неговото име Халид, а кратко име Абу Саид беше. Баща му Саид бин Ас бин Умайя беше и майка Лубайна бинте Хабаб беше. Тя беше известна с името Уме Халид. Халид беше от тези хора, които приеха исляма в началото. Някой казва, че след Абу Бакр той прие исляма и той беше третия или четвъртия мусулманин. Някои казват, че той беше петия мусулманин в началото на исляма. Преди него Али бин Аби Талиб, Хазрат Абу Бакр, Хазрат Зайд бин Харса и Саад бин Аби Вакас бяха мусулманите. За Хазрат Халид, как той прие исляма, разказват, че той е гледал в съня, че той стои до кладенец на огън и баща му иска да хвърли в огъня и той гледа, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям той взе от неговото тяло, той да не падне в огъня. Халид така се събуди, присъзнавайки, каза, че този сън е истинския сън и той се срещна с Абу Бакр. Той каза своя сън на Абу Бакр. Абу Бакр каза, че Бог ще стане добър с теб. Бог иска да ти пази. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е пратеник на Бога, подчинявай на него. Защото когато ти приейки исляма ще подчиняваш на него, той ще пази на теб да паднеш в огъня. И твоя баща ще падне в този огън. Аз Халид отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Мека беше на място Аджиад. В Мека до планината Сафа едно място има, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше с овците си. Аз Халид каза на че о пророк саллаллаху, вие към кого поканите на нас? Пророк саллаллаху отговорил, към Бога ви извикам, който е един.
и няма равен никой с него. И Мухаммад саллаллаху алейхи васалам и неговия човек и неговия слуга. И заставяте да служите пред идолите, те не могат да слушат и не могат да гледат и не могат да дадат полза или вреда. И те не знаят, че кой ги служи и кой не ги служи. Тогава Халид каза, че аз свидетелствам, че няма друг Бог освен Аллах. И свидетелствам, че вие сте пратеник на Бога. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям много се радва, когато Халид при исляма. След исляма Халид се скрил. Когато баща му знаел, че той стана мусулманин, той на другите синове, които не бяха мусулмани, изпрати да търсят на него. Те търсиха на него и докараха на него пари баща му. Неговия баща посува на него и биеше на него. И който той имаше и той чупи това и каза, че ти си починаваш на пророка, че ти гледаш, че неговия народ е против него. И онези хора също, че той не хвали на идолите. И той също посува на прадядовците. Той каза, че аз починих на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И тогава неговия баща много се ядосва и каза на него, о, неграмотен, отивай далеч от моите очи. И където искаш, отивай. И няма да ти дам храна. Тогава Халид каза, вие няма да дадете храна на мен. Тогава Бог ще даде преприятие на мен да съм жив. И баща му изгони от къщата и каза на своите синове, че няма никой ще говори с него. А Халид излиза оттам и с пророка саллаллаху алейхи ва саллям той живееше. Скривайки от баща си, той живееше в Мека, че да не хвани пак и да бие пак отново. Баща на Халид беше много жесток с мусулманите и беше от главите на Мека. Един път той стана болен и толкова болен беше, той каза, ако Бог ще ми даде лек, не знам дали Аллах каза, дали каза за идолите си, ако ще има лек от тази болест. Ибн Аби Кабша, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че в Мека няма никой ще стане жив, който служи на Бога, на Аллах. Когато Халид знаел, той се моли, че о мой Бог, срещу баща си, да не даваш лек на него, така той умира с същата болест. Когато мусулманите към Хабша втори път преселваха, тогава Хазрат Халид също преселил. И жена му Умейма бинт Халид Хузайя също беше. Един другия брат, Амр бин Саид също беше с него. Той също преселил с него. Халид в битката Хайбар от Хабша с Джафар бин Талиб при пророка съсрам пристигна. Той не участва в битката Хайбар, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям от парите имущество дал част на него. И след умратул каза, победата на Мека и битката на Хунейн и Таиф и Табук, във всичките битки той участвал с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В битката Бадър той не участвал и затова той много плачеше за това. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че нашия пророк ние не участваме с битката Бадър. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, ти не харесваш, че хора, които преселват
преселвах един път и ти си преселил заради Бога два пъти. Втория халиф в книгата Дибача Тафсир Коран, който той пише имената на тези хора, които писаха Откровение, там също пише Халид бин Саид бин Ас. Аз Халид бин Саид с пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати да вземе милостини от Йемен. До смъртта на пророка той върши тази работа. След смъртта той се върна в Медина. Тогава Абу Бакър каза на него, че защо си върна? Той каза, че след пророка саллаллаху алейхи ва саллям той няма да работи с никой друг. Казват, че той не прави бейт на Абу Бакър, но когато Бану Хашим правиха бейт, тогава Халид също прави бейт на него. И след това Абу Бакър на различните места прави глава на различните войски. Халид в битката Маджул Суфър, по времето на Халид той стана мъченик. Някои казват, в битката Маджул Суфър беше 14 години, по времето на началото на времето на Умар разделата рано. Халид в Сирия в Джанге Надин преди смъртта на Абу Бакър 24 дни той стана мъченик. Тарих е Тибри срещу от онези хора, които отказваха от исляма, срещу тях войната така е разказана. Абу Бакър, когато за бунтовниците правил знамената и той избира тези глави, от тях беше един Халид бин Саид. Умар каза, че да не правите глава на него, да не вземете работа от него никаква. Абу Бакър разилата рано каза, не, той не прие мнението на Умар и в тема каза, че той да помага с тема в Сирия и Медина има един известен град. Абу Бакър, когато на Халид бин Талиб каза, че Халид бин Саид каза, отивай в тема и остави там. И покани на различните хора и сам прие тези хора, които не са отказваха от исляма и да не воювай с никой, освен това, който воюва с теб. Докато да пристигнат моите заповеди. Халид в тема остана там и различните групи се срещнаха с него. Румите знаеха за тази войска на мусулманите, велика войска. Тогава те, арабите, казаха, че помагате на нас в Сирия. Халид, гледайки, че как румите приготвят и дал тази новина на Абу Бакър, Абу Бакър отговорил, че напредвай и не се притеснявай и искай помощ от Бога. Халид, получавайки този заповед, той напредва към враговете, когато пристигна доблизо и враговете имаха страх, че те избягаха от там и избягаха, изтосавайки мястото. Халид, той взе това място, онези хора, повече пари с Халид, които бяха, те станаха мусулмани и този успех Халид прати на Абу Бакър. Абу Бакър пише, че напредвай, но да не толкова напредвай, че отзад враговете да нападнат. В книгите на история във времето на Абу Бакър срещу бунтовниците за Халид бин Саид за това разказват. Освен това, Абу Бакър по времето в победите на Сирия ще разказвам на другия път. Осма войска Хазрат Турайфа бин Хаджиз срещу бунтовниците беше. Абу Бакър едно знаме за Хазрат Турайфа бин Хаджиз приготви
и заповядва на него към Бану Сулейм и Бану Хавазин да отиде. В една традиция пише, че Абу Бакър племе Бану Сулейм и Бану Хавазин срещу тях и Аман бин Хаджиз изпрати. Алама ибн Абдул Бар вал Истиаб Хазрат Турайфа и Ман Хаджиз към Зал Азул Габер Хаджир с Ра пише името на баща му Хазрат Абу Бакър. След ставайки халиф Хазрат Турайфа бин Хаджиз срещу Сулейм арабите, които бяха мусулманите, над тях прави глава. Той така произнесе речи, че Бану Сулейм многото араби станаха с него. В друга традиция пише, че Хазрат Абдулла бин Абу Бакър каза тази традиция, че Бану Сулейм така бяха, че след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям някои изоставиха исляма и пак станаха неверници. И някои хора от тях на глава на своето племе, Ман бин Хаджиз, някои казват брат Турайфа бин Хаджиз, и те приеха исляма, когато Халид бин Валид срещу Тулайха излиза. Абу Бакър пише на Ман от Бану Сулейм, които са мусулмани, вземайки на тях, отивай към Халид Ман на своето място на Турайфа бин Хаджиз, правейки заместник с Халид излиза. Хазрат Абдулла бин Абу Бакър една традиция има, че Бану Сулейм един човек дойде при Абу Бакър. Негото име беше Фуджа, името му беше Яз бин Абдулла. Фуджа означава веднъж. Той нападайки веднъж, той крадеше на хората. Негото име беше Фуджа. Той дойде при Абу Бакър и каза, че аз съм мусулманин. Аз искам да правя джихад. Онези, които отказваха от исляма, дайте коне на мен и помогнете на мен. Абу Бакър дал коне и оръжия, пише Абу Бакър 2 коне и в друга традиция 30 камили и 30 саби и 10 мусулмани също изпрати с него. Този човек тръгва там, когато мусулманин или някой неверник идваше, той вземеше парите им и който отказваше, той убиваше на него. Той правеше също с мусулманите, така и убиваше на мусулманите. Един човек беше от Бану Шарид. Наджба бин Абу Беса беше. Традиция пише, Фуджа отиде към племето си по пътя. Той взе неверници със себе си, когато има сила. Той първо убива на своите мусулманските приятели и взе цялото имущество. След това той убиваше на хората и той нападаше на това племе. Една партия отиваше към Медина. Той взе цялото имущество и след това убива на всичките. И Абу Бакър, когато има новина на Турайфа бин Хаджиз, пише, някой казват, това заповед беше към Ман. Той изпрати своя брат Турайфа. Абу Бакър пише, че враг на Бога Фуджа дойде при мен и той казваше, че той е мусулманин. Той помоли на мен, че срещу тези хора, които са неверници, да дам сила на него. Аз дадох на него коне и дадох оръжия. Аз сега имам новини, че той е враг на Бога, на мусулманите. Той отиде към неверниците
и взе имуществата им, и който беше срещу него, той бива на него. Затова ти, вземайки мусулманите със себе си, отивай и бивай на него, или правейки плен, докари при нас. В една традиция пише, за помощта на Турайфа, също изпрати на Абдулла бин Кайс. Турайфа бин Хаджис излиза срещу него, когато двете групи има война. Първо само стрелиха един път. Един беше Наджаф, той умира. Фуджа, когато гледа, че мусулманите имат много твърди, той каза Турайфа, че ти нямаш право от мен. Ти си глава на Абу Бакър и аз съм глава от него също. Той иска да спира на него. Турайфа каза на него, ако си истинският човек, тогава изостави оръжие. И Абу Бакър изпрати на мен да хвана теб, изостави и ела с мен към при Абу Бакър. Там ще решаваме дали си глава или не. Фуджа, той дойде с Турайфа към Медина. Когато пристигнаха до Абу Бакър, Абу Бакър дал заповед на Турайфа, ти вземи към буки, да изгари на него в огня. Затова така, че той същото върши с мусулманите. Турайфа взе на него там и хвърли на него в огня. В традиция беше в битката. Фуджа беше избягал. Турайфа отзад взе на него и изпрати към Абу Бакър. Когато пристигна до Абу Бакър, той на него в Медина и каза, че да трябва да приготви голям огън и хвърлиха на него в огня. Деветия битка беше Тулеха, който срещу бунтовниците беше. Абу Бакър приготви едно знаме, Ала бин Хазрми, и каза, че ти отивай към Бахрейн. Бахрейн в Ямама и океана беше, и Катар и Бахрейн имаше това място. И това не е малкия Бахрейн, това беше голямо място. Столицата Дарин беше по времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тук Мунзир бин Сава беше глава. Той стана мусулманин. В тези дни Бахрейн, Саудитска Арабия, Ал-Аса казваха. Хазрат Ала бин Хазрми, и за него пише, него име беше Ала, баща му беше Абдулла. Той беше от Жермия. Хазрат Маут беше и в началото на исляма той стана мусулманин. Хазрат Ала бин Хазрми, един брат, Амр бин Хазрми, беше първият човек от неговия син, на който един мусулманин уби. Беше първото имущество, който като петия част дойде в исляма в битката Бадър. И резултати също разказват, че това беше убиване на този човек. Тала бин Хазрми, неговия брат, Амр бин Хазрми, в ден Бадър той беше убит. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям пише писма на Саре, Мунзир бин Саба, глава на Бахрейн, Ала бин Хазрми каза, че ти да докарвай това писмо на него. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави на него гвърно за Бахрейн. Ала бин Хазрми, когато покани на тях към исляма, Мунзир бин Сава при исляма. Мунзир, когато получава съобщение исляма, той така отговори: аз мислих за това, което е в моето ръце. Аз гледах, че това е за света.
мирския живот, не за следващия живот. Че каквото имам, това е мирския живот. Не приготвях за другия живот. И когато мислех за вашата религия, то гледам, че това е много хубаво за този живот и следващия живот. Затова аз ще приемам тази религия. Аз свидетелствам, че ислям е истинска религия. Тук има надежда за живота и има спокойствие за смъртта. И аз се чудих за тези хора, които приеха исляма. И днес се очудвам за тези хора, които отказват да станат мусулмани. Когато знаех за красотата на това учение, и сега мисля друго. И шария на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той каза, че това учение за това, че да уважаваме на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. До смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах беше глава на Бахрейн и по времето на Абу Бакър той имаше глава и Умар в своя хилафът същата работа дал на него, докато по времето на Умар той почина. Табакат ибн Саад каза, един път, когато хората на Бахрейн, Аллах бин Хазрми оплакваха за него при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, и каза, че ти нямаш тази работа. На Саман бин Саид бин Ас прави да събира милостиня. И до смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато там беше бунтовниците, тогава Абан се върна в Медина и изостави тази работа. И когато Абу Бакър пак иска да му изпрати в Бахрейн, той каза, че след пророка саллаллаху алейхи ва саллям аз няма да събирам милостиня за никой. Тогава Абу Бакър пак на Тала бин Хазрами прави дал тази работа да събира милостиня. До смъртта си той върши тази работа. Аллах много Бог приеше неговите молитви. Има много традиции. Абу Хурайра каза, че неговите добрини и за пример, аз то много действа на мен. В традиция пише, освен другите неща, един път от Медина, той отива към Бахрейн, по пътя да свърши вода, той се моли на Бога, какво дека, че има един извор в пустинята и всичките пихме вода. Абу Хурайра каза, че с Аллах към Бахрейн отидох с войската към Басра. Ние бяхме в Лияс, той почина. Лияс Бану Тамим едно село има. Ние бяхме в такова място, където нямаше вода. Бог изпрати облаци и така има дъжд. Ние измихме на него тяло и правихме неговия гроб със сабите си. Не правихме лед и се върнахме да правим лед. Но не мислихме, когато гледахме мястото, че къде е гроб. Някой каза, той е починал в 14 хиджри. Някой каза 21 хиджри той е починал. Бахрейн, който пише, разказват. Бахрейн на Сарена Хира беше и Сарена Хира, Кисра, под Кисра бяха. Хира прие ислам. Това беше мястото на Хира, на Сарена, Ирак. Там бяха различните племена, персийски, християни, евреи, джат и търговците от Арабия също бяха. И също живееше една група от Индия и Иран, бяха търговци и Древ до Фрат. Така живееха тези хора.
тези търговците с местните хора и също правиха, станаха роднини и абна бяха тези деца на техните деца. В тези племена три големи Бакър бин Вайл, Абдул Кайс и третия Рабия беше, тези племена бяха. Много семейства бяха християни. Коне, камила и овси и градини от формите имаха тези племена и техните местни глави бяха, които бяха под държавата на Хира. Един Мунзир бин Саба беше. Той живееше в Бахрейн, мястото Хаджр, до Хаджр, и той имаше власт над племе Кайс, кабила Абдул Бес. Те отидоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Една комисия в 5 хиджри отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и бяха 13-14 хора. И кабила Абдул Кайс, другия комисар, в 9 хиджри пак отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Джарут бяха 40 хора. Джарут беше християнин. Той дойде в Медина и стана мусулманин. Някой каза, в тази комисия преди пророка саллаллаху алейхи ва саллям те станаха мусулманин. И персийски християни евреи в Хаджр, те дадоха милостиня, но не харесваха това. Другите хора станаха немусулманин, но тези хора, когато имаха възможността, те станаха бунтовници. Мунзир бин Саба, когато прие исляма, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ти си глава в Бахрейн, след мусулманин. Той покани на своя народ да прият исляма и Джарут бин Муалла да учи религията. Изпрати при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Джарут идва към Медина, учи учението на исляма и знае заповедите на исляма и се връщайки, той проповядва исляма и той започва да проповядва исляма при своя народ. След смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям в 11 хиджри, няколко години, Мунзир почина. Тогава араби и не араби всичките станаха срещу исляма. Племе Абдул Кайс каза, че ако Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям щеше да е пророк, той нямаше да умира. И всичките отказваха от исляма. Хазрат Джарут, когато знаел, Хазрат Джарут беше една глава от своя народ. Той отиде в Медина да учи религия и беше от тези хора, които приселил към пророка саллаллаху алейхи ва саллям и беше много хубав носител на речта. Хазрат Джарут събира всичките, че как пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина и той стана да произнесе реч и каза: о група на Абдул Кайс, и питам едно нещо от вас. Ако вие знаете, дайте отговор на мен. Ако вие не знаете, тогава да не дадете отговор. Те казаха: питай какво искаш. Джарут каза: знаете ли, в миналото време дойдоха пророците на Бога. Те казаха: да. Джарут каза: вие знаете за тях, вие гледахте на тях. Те казаха: не гледахме, но ние само и знание имаме. Хората отговориха. Джарут каза, че какво стана с тях? Хората казаха: те починаха. Джарут каза: така и Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е починал, както всичките починаха. И аз зовя, че ла илаха илlallah ва анна Мухаммадан абдуху ва расулу, че няма друг Бог освен Аллах и наистина Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям неговия слуга и човек. Неговия народ каза, слушайки неговия реч, тези въпроси отговори, че ние също свидетелстваме, че освен Аллах няма друг Бог и наистина Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и неговия слуга и пророк. И ние, че казвам, ти си нашата глава, нашия глава. И така те приеха исляма. И те и други араби и не араби
и в тези срещу бунтовници станаха. Ирани държава помага на тях и дадоха сила на един араб лидер в Хаджар, заместник на пророка Абан бин Саид бин Ас. Когато гледа, че има бунтовници, той дойде в Медина. Бану Абдул Кайс, някои хора приеха исляма, но другите племена на Бахрейн, Утум бин Сумайя, те отказваха от исляма. Те искаха сила да има пари деца на Мунзир и казаха, че Нуман бин Мунзир е нашия сар. Когато те на Мунзир бин Нуман искаха да стане сар, техните глави и група на лидерите отидоха пред царя на Ирана Кисра. Те искаха позволение, той позволи на тях. Тези хора, те показваха и отидоха пред него. Кисра каза: о, група на арабите, че защо вие дойдохте тук? Те каза, че о, царе, онзи човек е починал, на който курешите и другите племена казаха, че той е имал жение. Те разказваха за пророка саллаллаху алейхи ва саллям и след това неговия заместник казаха, неговия заместник един човек е станал, който е слаб и няма сила за Абу Бакър. Те така казаха и неговите лидери се върнаха в сега Бахрейн. Няма в техните ръце, освен Абдул Кайс, една малка група. Сега няма никой мусулманин и при нас те са нищожни. И ние сме повече в силата. Изпратете някой човек. Ако той иска да побеждава Бахрейн, то Кисра каза: ти на кой харесваш да ти изпратя с него? Те казаха: както царе харесва. Кисра каза: ти на Мунзир бин Нуман бин Мунзир какво казваш? Те казаха: о, царе, ние харесваме на него и не искаме другия човек. Това Кисра на Мунзир бин Нуман извика. Той беше млад. Той имаше малко брада. Царе го прави лидер и дал корон и 100 коне и също 700 войници дал с племе. Акъл бин Хамра каза, отиде към Бахрейн. Абу Зубайя, Утум бин Зайд, Шури бин Зубайя беше името му. Той беше от Бану Кайс бин Салба и Ватан беше неговото кратко име. След исляма той отказва от исляма. И Забиян бин Амр и Мусбин Малик също бяха. Най-първо те, Джарут и племе Абул Кайс, искаха да отказват исляма, но нямаха успех. Тогава Хутам бин Зубайя със силата иска да воюва с тях. Катиф и Хаджар и търговици, които не приеха исляма, че те да станат с него. Абдул Кайс, хората на своята глава, Джарут бин Муалла с 4000 се събраха и със своите слуги дойдоха. И кабила Бакър бин Вайл с 9000 ираници и 3000 раби се приближаваха до тях. И много силна война беше. И кабила Бакър бин Вайл имаше много вреда. И много рани бяха убити. И втория път те правиха война. Тогава Абдул Кайс много имаше вреда. И така те воюваха помежду си. И много дни беше тази война. И много хора бяха убити. И хората на Абдул Кайс кабила и каза на Бакър бин Вайл за мир. Тогава Абдул Кайс знаел, че срещу Бакър бин Вайл те нямат сила. Те имаха сражение, докато в Хаджар
и в крепостта на Джаваса затвориха. Джаваса едно град в Бахрейн, където пророк саллаллаху там се молиха джума. В Бухари пише, Ибн Аббас каза тази традиция. Той каза, че пророк саллаллаху сред неговата джамия първия петък племе Абдул Кайс в тяхната джамия в Бахрейн Джаваса там се молиха. Бану Бакр бин Ваил със своите ирани приятели напредва и пристигна до крепостта и останаха около и затваряха храна. Бану Бакр бин Килаб и Абдулла бин Ауф Абади, Абдулла бин Хазаф каза, той каза на Абу Бакр няколко пойми, каза, че колко той няма сила и има само търпение. Дълга пойма има. Превод е така. О слушател, на Абу Бакр и дай тази новина на младите в Медина, тези млади, които в Джаваса и те останаха тук, че дали ще има помощ от вас за нас и техния кръв е така, че лъчите на слънцето падат на този кръв и тези племена, имайки жесток, те останаха около тях. Техни глави има гордостта. Мунзир бин Номан бин Мунзир беше, че той да вземе нашите жени и деца. Когато дълго време останаха, те имаха победа нас и това, което ние имахме изпитание, ние уповаваме на нашия милостивия Бог и ние гледаме, че той е благослови, които уповават на него. Ние сме радостни, че Бог е нашия повелител и ние сме доволни, че ислям е нашата религия. И ние казахме, че времето ще дойде добре и нашите прадедци те нямат акъл. Ние, имайки исляма, воюваме с вас, докато или вие сте да бъдете убити, или ние. С Сабия ще воюваме, Хинди, който много е, който режи силно, тази пойма, той изпрати в Медина. Когато Абу Бакр рецитира тази пойма, знаейки Абу Кайс, той много стана тъжен. На Талаб бин Хазрами извика на него и дал войска на него и 2000 мухаджирин ансар изпрати към Бахрейн. Да помощта на Абдул Кайс изпрати и също каза, че от племената на Араб, където ти преминаваш, Бану Бакр бин Ваил, и приготвяйте срещу Бану Бакр бин Ваил, защото той е глава. Мунзир бин Номан дойде с саре на Кисра. Този сар дал крон на него. Те искат да изгасят светлина на Бога и убиваха на приятели на Бога. Ла хаула ва ла кувата илля билlah, че няма сила да пазим себе си, да пазим от себе си от греховете, нямаме сила да вършим добрини, четейки и напредвай. Когато до имама той отива, Асма бин Саал бин Ханифа, една група, те срещнаха с него. Асма, Кайс бин Асим, със своето племе Бану Тамим, Талаб бин Азрами, те съставяха тази войска. Кайс бин Асим отказва от исляма. Той затвори да даде милостиния, изпрати в Медина. Той върна тези пари на хората.
Халид бин Валид को имам взе власт над Ибн Умар, Кайс бин Асам пред мусулманите починява и на своето племе Бану Тамим взе милостиня и участва в група на Талаб бин Азми, войска на Талаб бин Азми по мястото на Дана към Бахрейн. По пътя на Дана отиде към Бахрейн. Дана и място на Бану Тамим е на място. От Басра към Мека има място. Каза, когато пристигнем там, той заповяда нас и да останем там през нощта. Камелите избягаха и нямахме камели, нито храна, нито платка. Всичките камелите изчезнаха в пустиня. Камелите отидоха в и нямахме нищо. Това стана, когато хората слязоха от камелите. Те имаха много тъжността. Всички се казаха, ние няма да бъдем жив и завещаваха един на друг. И Аллах заповяда всички се събират. Всички събираха до него. Аллах каза, че защо притеснявате вие? Защо притеснявате така? Хората казаха, това не е, че ние сме виновни. Нашите камели избягаха, ние притеснени сме. Ако така сутрин ще стане, че ние ще станем убити. Тара каза, хора, нямате страх. Вие не сте мусулманин. Вие не излязохте да правите джай по пътя на Бога. Вие не сте помощници на Бога. Те каза, да. Тара каза, имате блага вест, че Бог, както вие сте, няма да изостави. Но сутрин, когато зовиха за Тала води молитва, някои хора правиха таямум, нямаше вода. Някой имаше предишна вузу, когато свършиха молитва, Талха той седна да се моли и всички така седнаха и се молиха. Вдигайки ръце се молиха. Хората също правиха. Те слънцето излиза. Когато малко светлина дойде изток, Талха се каза на хората, има ли някой да знае, че каква е тази светлина? Един човек излиза, се връщайки той каза, това не е истинска, това не е вода, това Талха пак се моли. Втория път пак гледаха светлина. Казаха, че това няма вода. Третия път пак така излиза светлина. Човек каза, че има вода. Талха стана. И всички хора станаха и отидоха до вода. Всички се пиеха вода и се капеха. Там имаше извор и нямаше сутрин, че камелите пак се връщаха на същото място. Те седнаха на тях. Всеки човек взе своя камела и те имаха цялото си имущество. Това беше чудо за молитвата. Бог даде вода и камелите също се върнаха. Хора дадоха вода на камелите също. Втория път и станаха сит и пиеха вода и пак наливаха на животните и взеха със себе си много вода и останаха там. Минджаб бин Рашид каза, тогава Абу Хурайра беше с мен. Когато ние излязохме далеч, той питал, ти знае ли това място за вода? Той каза, че аз знам цялото място това. Абу Хурайра каза, че докари на мен там и моята камела и
отидохме на същото място, гледахме, нито вода има и нито там има кладенец. Казах на Урера, клянем се името на Бога, аз не гледам кладенец тук. Наистина казвам, това е същото място, откъдето ние взехме вода. Но преди днес толкова сладка вода не гледах. И имахме вода в нашите тенджери. Аз Урера каза, Абу Сам, че това е същото място. Затова съм дошъл тук и докарах на теб. Аз имах тенджери моята вода и останах тук, че ако това чудо, това е благословение на Бога, ще зная. Ако това е вода от дъжда, и ще знам това също. Гледахме. Наистина, това беше чудо от Бога, който той показва за нас да ни пази. Това се обрера, хвали на Бога и ние към своя път отидохме и в Фаджр останахме. Нютала на Абу Бакр пише едно писмо, това е писмо, Амабад, Бог на нас, в долина Зана Дар Извор. След тази случка, когато Абу Бакр имал тази новина, той пише това писмо. Там нямаше извор и много имахме болка и пресъне и Бог ни показва едно чудо. Талха пише това писмо на Абу Бакр. И след притеснението е показано за чудо, който има съвет за нас, за това ние да хвалим на него, за пари Бога да се молите и търсете помощ за неговите помощници. Така той изпрати този репорт за Талха на Абу Бакр след вода, когато има там. За Абу Бакр хвали на Бога и се моли на Бога и каза, арабите винаги в долината Дана разказваха, че от Лукман, когато питаха за тази долина, за вода има там или не. Каза не, че тук няма никога ще има вода. Затова в тази долина да има вода, то е едно голямо чудо на Бога, който не слушахме преди в никой народ. Такива чудеса също бяха с последователите, които излязоха заради Бога във войските. Друга част в следващия път ще разказвам, иншаллах таала. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.